Моето училище, моята гордост. Разбрах за това училище, когато ми поканиха на ден на отворените врати. Моето училище носи името на светите братя Кирил и Методий. Хората създали чудото, наречено наша писменост. Тази година моето училище ще празнува 155 години от създаването му. Негови възпитаници са били редица държавници и дейци на културата. Георги Калоянчев, Апостол Карамитев и много други. Вече трета година казвам с гордост думите моето училище и те ме карат да се чувствам специална и избрана, а се чувствам така, защото моето училище е най-старото в моя град Бургас и пази история и култура от повече от век и половина. Обичам го, защото там има много добри учители, правиш нови приятелства, учиш нови неща и остава време за игра на двора. Аз съм Евелина Саркисян от 3 Б клас. Моето училище е моята гордост. Слънчевите стаи и чинове пазят спомена на безброй истински приятелства. Горд съм, че съм част от моето училище. Гордея се с моите прекрасни учители. Гордея се с моето училище, защото е първото създадено училище в нашия град. Не би го заменила за никое друго и вярвам, че има още много какво да науча. Имах щастието и благословията да завърша своето средно образование в първото бургаско училище, в един истински храм на творчеството. Това място за мен е сакрално, защото учителите бяха моите пътеводители, а приятелите най-ближните ми хора. Пожелавам на всички настоящи възпитаници да прославят училището, на всички бивши възпитаници да се връщат с голяма носталгия към него, а на всички бъдещи възпитаници да дават всичко от себе си и да го прославят. Това е гордост за Бургас, гордост за България и от нас зависи да бъде гордост и за света. Наша школа – старинный бургасский храм знаний. Наша школа празднует свое день рождения 155 лет с момента открытия дверей. Quest'anno la mia scuola compie 155 anni. School is the best place to learn new stuff. You can find a lot of friends and make a lot of memories. Auguro successo a tutti!